Здравейте хора, аз Мъц, вие не сте! Добре дошли в епопеята на Лазар! Изключителен епизод, защото днес ще наблюдаваме за връщането на демона! С него имахме мирен договор да не правя севич клипове, след като 600 пъти мина спами в месенджер. Да не правя клипове за него до 1 април. Не знам защо точно до 1 април беше, но... Ама чай, този клип ще бъде качен малко по-рано. Еми добре, тогава почти съм спазил договора. Преди да минем към любимата ми част от реакциите, свързани с Лазар, именно представянето, трябва да кажа, че в описанието, както и ето, винаги бъркам къде точно е, затова или тук, или тук, можете да намерите Мъци магазина в Кондансът, откъдето можете да се здобиете с Мъци мърч. Например, ето този дизайн, който е изцяло посветен на епопеята и на Лазар, който е Севич. Също не забравяйте да дадете един палец нагоре на този клип и да се абонирате за Мъци канала с камбанка, за да не пропускате новите клипове, защото иначе има шанс да ги пропускате. И... Стей Севич. Аре, стига повече увъртания, нека преминаваме към клипа, защото нямам търпение да ви покажа какво има да ни каже демонът днес. И... Ето е любимата ми част! Аз започвам, а през това време вие напишете в коментарите кой е любимия ви прякор на Лазар. Представям ви! Момчето с лазерния поглед! Демонът от Панагюрище! Севичът на севичовете! Властелинът на епопеята! Вечно жадният за солена вода! Панагюрското съкровище и панагюрският плейбой! Лазар БГ! Топ 5 опасни животни в България. На първо място демонът от Панагюрище. Много интересна класация, да видим какво има в нея. Здравейте, приятели. Еми здравей, добре дошъл отново. Аз съм Лазар БГ, а вие сте добре дошли в моето ново видео. Това ми изглежда като някакъв ремейк на здравейте хора, аз съм Оци, вие не сте. Здравейте, аз съм Лазар, а вие сте добре дошли. Което именно е топ 5 опасни животни в България. Надявам се да ви е интересна темата, ако е така, продължете да гледате. Това транзишън е много готин и според мен ето това е истинското лице на демонът от Панагюрище. Първото опасно животно именно е кафявата мечка. Добре, съгласен съм. Ако те е страх от мечки, не ходи в гората. Колкото банална реплика, толкова и вярна. Мечката развива до 50 км в час, което всъщност показва, че тя развива по-голяма скорост, отколкото ти въртиш педалите на самото ти колело. На самото ми колело? Еми аз нямам колело. Причината за толкова голямата и бързина е именно са добре развитите мускули на долните и две лапи. Лазунчо, искам да ти издам една тайна за мечките. Всичките 4 лапи на една мечка са долни. Нито мечките, нито което и да било животно имат горни лапи. Освен може би тези, които ходят само на две лапи, като кенгурото. Но не знам дали на кенгурото... Крайниците му се наричат лапи. Много философски става този въпрос. Да видим соленоводния крокодил. Какво има да ни каже още? Възрастните растат до 350 кг и с дължина на тялото над 2 метра. В момента тя е застрашен вид, дори и ако те яде, не бива да я стреляш. Аз няма ли да бъда застрашен, ако ме яде? Кво да я остава да ме изяде, само за да не наруша закона? Второто опасно животно именно е вълкът, който именно... Ама много я обичаш тази дума, именно. Той се прибивава и се придвижва в глутници и нападат на гюме. Нападат на кво? Нападат на гюме. Mm-hmm. Те се нуждаят на ден именно от 1,5 кг месо и често не успяват да се го набавят, което изведнъж те могат да изядат 10 кг месо и така ще се го набавят изведнъж. Извод? Трябва ти 1,5 кг месо, изяждаш 10 кг месо и така си набавяш 1,5 кг месо. И именно има случка, където те са изяли и погълнали човек. Сигурен съм, че има и повече от една случка, в които вълци са изяли човек. Третото животно именно той е черен паяк, който той хапе, рита. Хапе, рита, това ще бъде следващия опонент на Кобрат Пулев. Буде с ушите. Това е единствения в света паяк, който буде с ушите. Дори може да е единствения в света паяк, който има уши. Той именно е нощно животно. Ми много ясно, че няма посред бял ден да ходи да се бие. Нощно животно естествено отива на дискотека и там почва да се заяжда с хората и да се бие естествено. Отровата му е в пъти по-отровна от тази на гърмящата змия. Значи не стига, че се бие, а и отровен. Ама това за гърмящата змия нещо не ми се връзва, чакайте да вида.
Така, готово. Информацията ти е невярна. Отровата на гърмящата змия може да се окаже смъртоносна, а отровата на черния паяк не. Или най-вероятно може, ако здравословното състояние на човека, който е ухапан, е било много лошо и преди това. Но демонистичната ти информация е грешна. Това е като коментарите под клипа ми на Наруто. Момът си Хаширама се самоубива заради Мадара. Глупости! И това говори за теб. Какво и какви ще са последиците, ако имаш пряк контакт с него? Тревожно е, че някои от обхапванията му... От обхапванията му? ...могат да бъдат фатални. Разпространение на юг в България, именно в планините Сакар, Странджа, подвизава се почти насякъде. Е, първо е разпространен в Южна България, после подвизава се насякъде. Като може да е и в твоята къща, може да е на навеса ти отгоре. Изведнъж много се успокоих, че нито живея в къща, нито имам навес. На керамидите ти. И керамиди нямам, супер! Но обаче, ако живееш в центъра на София, няма как да те докопат такива градини. А, това обяснява всичко, защото аз живея, така да се каже, в съседния квартал на центъра на София. Така че, добре, спасен съм от това отровно смъртоносно животно. Понеже те ще умрат от замърсеният въздух. Именно четвъртото опасно животно. Ей, с каква усмивка говори за тия опасни същества? Но това е пепелянката, неокосените тревни площи в междублоковите пространства, изоставените сгради, изобилието на храна около контейнерите. Това всъщност ходи там около да си направят, нали, добри леговища. Какво по кофите за буклук ходят за да си правят леговища? Малазунчо, това са пепелянки, не бездомници. И да се живеят напълно свободно. Точно да знаеш, човек, който иска да живее напълно спокойно, в случая змия, която иска да живее напълно спокойно, отива в кофите за буклук в междублоковите пространства. Това е идеалното място за спокоен живот. Всичко това води до ръст на отровните змии, дори в България. Те ги има и по детските градини. Еми разбира се, че ги има. Ти какво мислиш, че малките змиичета остават необразовани? Или че родителите им имат време да ги гледат? Айде сега, каква е тази дискриминация? И нека ви представя тъжната история на една майка змия с малкото змииче. Мамо, мамо, къде отиваме? Малки Жорко, най-накрая отиваме на детска градинка. Много ще ти хареса там, маме, ще си играеш с другите дечица. Мамо, мамо, това ли е детската градина? Да, Жорко, виж колко е хубаво, там е пълно с играчки. Мамо, мамо, това на двора ли са децата? Да, Жорко, ето я и новата ти дъскалица, ходи да се запознаеш с нея. Да, здравейте, госпожо, аз съм Жорко. А, каква е тая змия? Убий ги, убий ги, убий ги. Но се надяваме да има противозмийски серуми. Деца, бързо донесете противозмийски серуми. Но госпожо, моля ви! Тежката история на един дискриминатор. Които да предотвратят отровните ухапвания и да не доведат до по-тежки осложнения. Петото последно животно, именно това е морски дракон, въпреки че водите по Черноморието са много добри, и можеш да се къпеш и да си правиш плаж в тях. И да пиеш водата, когато искаш да се разходиш. Защото вода за сол. Именно на пясъчното дъно има една топка. Ама къде точно се намира тая топка? Защото Черно море е доста голямо. Която именно това е морският дракон. Той напада, прави засада с древните, нали, рибки. Засада? Ако попаднеш на засада, направена от риби, значи си много тъп. Ако я хванеш и я помислиш за топче, просто бедна ти е фантазията. Значи ако видите някакво топче или топка, примерно волейболна топка във водата на морето, не я взимайте, защото това е дракон. Надявам се това видео да ви е харесало, ако е така, дарете един тъмзъп. Не забравяйте прочутия тъмзъп. Аз между другото ще направя една анкета тази седмица, кой клип ви хареса повече. На демона от Панагюрище или на хасковския тигър с неговите кремвирши. Довиждане и до нови срещи. До нови срещи и на теб. И май това беше днешното севич видео на демона от Панагюрище, който със сигурност като го види
ще започне да се оплаква. Защо го хейта и така нататък, макар че той е качил това видео в интернет. Това означава, че го прави публично достъпно. Тоест, аз го взимам и го показвам на вас. Реагирам на това, което той е направил. Изобщо не приначавам информацията. Показвам ви я такава, каквато той е качил. А относно хората, които ме обвиняват, че хейта Лазар и че целият хейт към него идва от мене, искам да се обърна към тях. Хора, вие сте най-големите ретарди на света. Защото на един здраво мислящ човек никога няма да му мине такова нещо през главата. Така че, преосмисли. И това беше днешния клип. Надявам се да ви е харесал. Още клипове с Лазар може да намерите в канала, където има даже цял плейлист, посветен изцяло на епопеята. На екраните пред вас може да видите предишните клипове, т.е. един предишния клип, както и да се абонирате за канала и също да видите Мъци магазина в Кодас за Мъци мърч. Това беше всичко от мен за днес. Чао!